Здравейте, ютубъри! Днес ще правим едно ревю на PSP Flat. Мисля, че нещо такова беше името му. Не съм 100% сигурен. Значи, това е съответния модел конзола. В случая е в калъвче. Значи аз съм се включил предварително. Фокус, моля. Това е като цяло горе-долу стандартни контролери. Значи да започнем с стрелкичките. Доста са нестабилни някакси. Но пак, нали, твърдички се стоят. Сега да видим с този бутон тук. Той не е въобще удобен. Значи много е твърд някакси. Трудно се мести. И ако играете примерно в FIFA, God of War дори, няма да ви е удобно. И дори, вижте сега, може да ви изглежда, че е в средата, нали? Но всъщност, бутона някак системата, или не знам, то или така се засяда, го отчита, че, нали, стои на една страна и съответно вашият герой, в която и да игра там, ходи. Или нищо такова. Сега, тук е за Home, тук е за увеличаване и намаляне на звука. Значи ето това копче тук. То е направено за променяне на яркостта. И мисля, че ако го задържим екрана, да, ще загасне. Това е като за заспиване. Това тук, ако слушаш музика, мисля, че беше нещо. Тук е Select Start бутон. Тук са Хикс, квадрат, триъгълник и кръг. Тук е за включване, като го дадете нагоре се включва, като го дадете пак нагоре, нали вече се изключва. А когато го дадете най-надолу, това е Hold. Блокира всички бутони на PSP-то и се едно, че не работи. Значи, тук отдолу е за зарядното слот. Това мисля, че беше за слушалки или нещо такова. Тук е картата, която се запаметявате игрите. В моя случай това е 1 гигабайт. Не знам дали я виждате. На мен си ми е напълно достатъчна. И вижте, като махнахме картите, ни за само тези. Значи, имаме стандартен LR бутон. Между другото, те ми харесват по единствената причина, че лесно се открояват. Мой приятел има PSP 1000, мисля, че беше. И неговите бутони отвътре са бели. И се виждат трудно. И ако сте по-начинаеш, трудно ще ги забележите. Значи, единственият недостатък, според мен, е доста голям. Този голям луфт. Все едно, че ще се разпаднат. Тук отваряте отзади за дисковете. Тук има USB порт, който според мен е въобще не нужен. Тук забравих какво имаше. Ето това, този голям кръг. Според мен е добре да е сложен там. Някак се кефме. И още, да, тук е за Wi-Fi. Когато е нагоре е включен Wi-Fi, когато е надолу е изключен. Разбира се, ако съответно имате приемник, но това според мен е въобще ненужно направено. И, нали, както разберете, той почти не отваря никакви програми. Не може да отвори YouTube, мисля, че беше. Значи, ако забелязвате, ето тези извивки. Значи те са много добри, защото вижте точно как ви приляга ръката в тях и е стабилна за държание. Между другото и самата конзола си е масивна и, нали, стабилна. Сега какво друго да ви кажа. Ако искате да направим, да, сега ще отворя и ще сложа една игра. Ето я, Need for Speed Shift имам. Suscon, Farteam, Brawl 3. Не знам точно как е точното име, но аз викам Suscon. И любимата ми игра, не знам името.
Тази ми е любимата. И това е GTA. Това са игрите, имаме FIFA 11, ама тя не работи. Значи да споговорим малко за дисковите. Както виждате, дисковите са малки. Имат стандартна защита за PSP дисковете. Това тук пази дискът. Значи, ето тук лазерното устройство чете вашия диск, играта съответно. Не знам дали виждате, но по моя диск изглежда, ако нямаш такъв предпазител, щях да изкупувам нова игра през 5 минути. Понеже е доста издраскан предпазителя. Това може да е диска, разбира се. Значи тук не трябва да барате въобще. Дискът е много, крехък. И сега нека да започнем една игра. Дискът се поставя така. Ето вижте. Сега не знам дали чухте, но се чува един много гаден шум, който лично според мен въобще не е приятен и според мен не е приятен за повечето хора. Не знам дали може да имате друго мнение. Значи отнема около минута, за да зареди игра. Тук, разбира се, стана по-бързичко, понеже играта не е много голяма. Сега ще се опитам да намаля на цяло звуците. Фокус, моля. Сега може и да ме виждате отгоре как ми е лицето. Ето, играта почва и чакайте малко да видя нещо. Ето така мисля, че се вижда добре. Натискаме старт бутона. Вход профил. И тук ми е томно. О, искаме memory картата. Изчакайте само да се насложа, че аз не я сложих преди малко. Не знам дали чувате отново този звук. Доста е дразнещ. Сега ще тръгнем на World Tour. На компакт. И на моята любима писта Palm Bay Marina. Нека започнем. Това ми е въобще първата писта, на която съм играл. Има различни коли. Тук тази вече нямам. Значи лично на мен любимата ми кола е ето тази. И чакайте, и ето тази. Сега ще играя с ето тази.
Управлява се от стрелките. Съответно, като ги блъскате и ги убивате, нали? Ето, аз убих един, ми дава повече нитро. Оп. Само да не се блъснете и вие, понеже ви взима, а тях им дава. Ето още един. Пак. Супта. Ето. Пихме го. Вече съм на Хикс 4. Като задържите и го пускате. Този ме спасе. Убих още един. Пак. Ха-ха. Значи няма да показвам, нали, цялата обиколка. Разбрахте за какво става въпрос. Не знам дали чуете дразнищия звук, който и аз чувам. Прилетяхме и ги блъснахме. Тук вече спечелихме голд медалът. Просто трябва да ги усетите и да не... Фак. Ами, това ще е... Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте. Това е за сега. Чао от мен.